Тук в клуба има този скин на Спонж Боб. И здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, днеска ще играем на една по-различна игра за малко разнообразие, а именно Brawl Stars. Може да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото и да започвам. И Brawl Stars получи нов апдейт, който е на Brawl Stars Спонж Боб. Гледайте какви говоря. Да, ето, има нови нива. Тук в клуба има този скин на Спонж Боб. Сега ще избера Solo Showdown и да започваме. И дека да сериозно ли може да се спадна точно до тях? Буквално имаше 100 000 до мене. Взето аз наскоро отключих Пърл и вече ми е хайперчарджнат, като си го купих хайперчарджа. Там става голям бой, така че малко ще намаля. Ето и сега той иска да ме убие. МС иска да ме докопа. И ме уби. И не убиха. Така че минус 2 купи, което е много гадно. Ето ми ги и другите бrawлъри. Само 24 от 33. 83 де. Сега за малко разнообразие ще смина с Бъстър. Тъй като с него той ми се падна от Митик. И много му се радвах първоначално, че от последният сезон на Brawl Pass и от Legendary ми се падна ето този скин, където сега играя с него. То Честър и Динамайт ме смазаха буквално. Нямах никакъв шанс. Точно сега дойдоха Кръсти Кеша. Сега ще бъда с Мортис и директно почвам от Trio Showdown. И ето мапа на Trio Showdown е като Спонж Боб. Те така са го направили. Има Пърл, който също ме уби. Ето този робот, който се умря от мак. Ето ги и другите хора, които искат да ме атакуват. И бах ме уби. Губихме. И всъщност това май се брои за победа. Не знам. И получавам 20 блинга и 100 кръсти кеш. Плюс един дроп, който получавам едно нищо. Да речем, че минахме Trio Showdown. Сега ще съм на Jellyfishing, където тук ще бъда с Бъстър отново. 6 от 6 и... Защо Патрик тук изглежда мега траша? Не знам защо, ама така изглежда. Тук трябва да събереме нещо като Gem Grab мода, само че тук трябва да събираме медузи. И който събере повече медузи, печели. Ето тук има 2 медузи, само че на то нямам позволя да ми ги вземе. И сега ще го уби... Не, няма си. То ще наврене, където трябва буквално. А е този най-досадният Едгар, ако ми скочи буквално аз съм мъртъв. Много е досаден буквално Едгар. Казват, че това е най-досадният герой в играта. Още 6 медузи и печелиме. И спечелихме. Най-накрая. Етос Едгар се изяде. Прямо почва да реве. Даже сега забелязах, че има два еднакви скина. Героя де. Стават ме Brawl Ball Bет в 5 и Solo Showdown отново. За малко по-различно ще избера Brawl Ball 5 в 5. Тук познаха времето. Мина се лятото, идва училището, зима е и тук е зима. Пак Едгар ме уби. Не успяхме да вкараме. Печелиме! Добре. И Франк е... О боже, как аз имам едно убийство. Защо си мисля, че имах доста убийства? Още малко ще стана 24 ранг с Бъстър. Добре. Чакай, нещо има Brawl Pass. 10 джема. Благодаря. Става последно Solo Showdown и съм взел всички кръсти кеш за днес. Тук има мега много дървета, където вътре има някакви жълти същества с жълти очи. Как успях да умра от Гил? Сега ще взема стар дроп, който пак няма да получа нищо от него. И вече се взех всички кръсти кешове. Така че... Аз ще ви направя един спидрън до последният стар дроп.
ето го дропът, който го чака от много време. И който няма да имам никакъв късмет от него. Нали? Да, 50 стотинки. Това, което вие го видяхте, ви беше много бързо, а на мен това ви отне цели 12 минути. Така че малко съм си поиграл, но това всичко ще ви е бързо. Тук имам 200 стотинки. Нека да видим дали нещо може да си купа от Кръсти Крапа. Аз имам колко? Ох! Чакай, аз мога да си купа този скин на Тик. Мистер Крап Стик. Ще малко да я реша. Или някои други неща да купа. Не. Знаеш ко? Купувам. Браумил. Какво е това, бе? Това е трети левел и новият скин. Айде, вече имаме нов скин. Имаме дроп. Легендари! Айде да бъде нов бровър. И хайперчардж на Шели. Добре. Айде. Но после ще имаме пак легендари. Така че не се бойте. Май. То само легендари. Супер рер. От супер рер и друго. Ето легендари. Стига, бе, как може Стар Пауър? Взето това беше. Искам да пробвам новият скин. Къде? Ето го. Ето сега ще го пробвам. Ето ме. С господин Рак. Саймън. Нямам пинове. Но ще видам. То аз ще си взема някои пинове. Като купа. От Кръсти Крапа. Хвърлям пари и гърмът. Обзето добър е героят. Скинът Д. Радвам се, че вече имам, че съм си го купил. Само как върви смешно. То сега ще ме срита. Също аз го сритах. Сега ще си хвърля глава двете очи и ще взрива някой. Пат! Със съжаление от легендарите няма никакъв късмет. И то никакъв. Пак си хвърлям очите. Гърмим. Сега ще убия. Първо ще убия. Сега пак ще хвърля очите върху Пам. Давай очичи. Давайте. Само аз останах. Толкова съм добър с Тик. Не знам. Добре. Гърми. Бум. Кебум. Хвърляме очи и го гърмиме. Easy win. Печелим с господин Рак. Хора, може би това ще бъде от видеото. Може да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото. В скоро време пак ще има видео на Brawl Stars. Няма да снимам само на Roblox, да имам поне малко разнообразие. Добре, айде, чао и до следващия път.